Здравейте! Само искам да ви кажа няколко думи относно събитието, което организираме с Sony и Фотосинтезис във Варна. Основната тема на събитието избрах да бъде снимане на постоянно осветление, защото това ми е лично на мен така по-горещ топик, ако може така да се каже, в момента. Реших, че е крайно време да се оборудвам с малко повече и по-интересни LED осветления и се оказа, че във Варна няма къде да пробваш такива неща. Ако искаш да пробваш такава техника, реално се налага да наемаш от София. Затова това, което измислих, е да направим събитие, което да може да бъде посетено от всеки, който иска, да има достатъчно време да снима и да пробва различни неща. Съответно, аз ще бъда там и ще помагам. Освен това исках, когато пробваме техниката, да не я пробваме просто на някой модел застанал до прозореца или до витрината на магазина, а да подготвим малко повече обстановката, да има декор, да има някаква атмосфера, която е създадена от стилист, да има подготовка на самия модел. Не само да пробваме техника, а и да получим интересни кадри от цялата работа. Ще има осигурена техника от Sony. Това са доста камери и обективи от по-последните модели, на който му е интересно, ще може да пробва с тях, но това не значи, че трябва да идват само хора, които снимат с Sony. Ще експериментираме, ще променяме светлините, ще ги смесваме, ще пробваме най-различни неща. Ще има на разположение осветление от ниския ценови клас, т.е. съвсем достъпни LED осветления, до по-високия клас, който е над 1000 лева, да кажем. Ще видите с тях на помощ какво може да бъде осветено, колко, как. На който му е интересно да снима видео, определено това ще му бъде още по-интересно, защото при видеото постоянното осветление е задължително. Ще експериментираме с най-различни неща, като да речем мист филтри. Какви филтри да си изберем, кой какво прави, може и да говорим и за това как аз си произвеждам лично мист филтри за по-малко пари от UV филтри. Ще правим също така експерименти с огледала, подобни на това и по-големи. Ще модифицираме светлината по най-различни начини. Ще експериментираме и с тези диоптрични лещи. Ще видите как и защо. Ще гледам да не ви занимавам с много теория. В началото направо ще преминем към практичната част, за да видим кой какво му е интересно и какво иска да пробва, да научи, да експериментира и така нататък. И така, крайният срок за записване е 17 май. Не остана време, както се казва. Ако на някой нещо му е интересно и иска да пита, може да ми пише на лично съобщение, да ми се обади по телефона, който го има. И така. Ще се видим. Чао!